За настройката на 4G камерата ви трябва SIM карта, която е без парола. Съответно, ако има парола, трябва да я премахнете през телефона. SIM картата влиза в левият слот по този начин, като трябва да щракне. След което задържаме Power бутона, който се намира от лявата страна. За да се свърже успешно, камерата трябва да спре да премига и да остане в постоянна синя светлина, което в зависимост от качеството на обхвата може да отнеме малко повече време. Ето как изглежда немигащата синя светлина. След това отваряме приложението U-Box Pro, като е важно да е U-Box Pro, а не нормалното U-Box приложение. Трябва да си направите регистрация в него, след което идвате на този екран. Натискате Add Device, ако директно го е сканирало. Натискате Next. Трябва да се конектне. И вашата камера е успешно настроена.